Възрастните хора в Окинава някога са превъзхождали американските столетници в съотношение 5 към 1, консумирайки храни, които няма да намерите на нито един рафт за зеленчуци в супермаркета. В продължение на повече от 300 години, изолираните жители на някои японски острови са изграждали ежедневните си хранения около едно растение, толкова устойчиво, че листата му израстват отново само за един ден. И все пак, в прясно състояние, то практически не съществува. Защо? Открийте връзката между скритите хранителни традиции, рекордното дълголетие и едно биологично чудо, забранено не от закона, а от икономиката. Истината пренаписва начина, по който мислим за диетата, стареенето и до какви храни всъщност имаме нужда да имаме достъп. През 1975 година официалните регистри от преброяването разкриват нещо, което никой демограф не е очаквал да види. Окинава, верига от субтропични острови, разположена на юг от континентална Япония, отчита 37 столетници при население от малко над 1 милион души. Това означава 35,5 души на възраст над 100 години на всеки 1 милион жители. Това е над 7 пъти повече от средното за страната в Япония през този период. В продължение на десетилетия този регион води световните класации по дълголетие с най-високите пропорции на 9-10 годишни и столетници, регистрирани някога. Но тези цифри не са резултат от високотехнологична медицина или генетични изключения. Изследователи от Националния институт по стареенето National Institute on Aging в рамките на изследването на столетниците в Окинава Centenarian Study откриват, че най-възрастните жители на Окинава са имали общ ежедневен ритуал. Храненията им са били изградени около цели, местни храни. Листните зеленчуци и ароматните билки са заемали централно място, а не хапчетата или праховете. Основата на диетата им е била предимно растителна, съсредоточена върху това, което може да бъде отгледано или набрано наблизо. Проучванията върху близнаци ни показаха, че генетиката обяснява по-малко от 1/3 от това предимство в дълголетието. Вместо това, моделът показва нещо по-универсално – синергия между ежедневните навици, избора на храна и околната среда. Въпросът, който последва, беше прост, но дълбок. Какво точно са яли тези общности и може ли това да обясни забележителната им продължителност на живота? На един изолиран остров ежедневието дълго време се е въртяло около едно устойчиво зелено растение, известно на местно ниво под името ашитаба. Повече от 3 века островитяните берат хрупкавите му листа всяка сутрин, разчитайки на способността му да се регенерира до следващия ден. Домакинските документи от периода Едо описват семейства, които допълвали скромните си дажби ориз с шепи прясна ашитаба, понякога варена в прости супи или консумирана сурова заедно с маринована риба. Във времена на глад това стабилно многогодишно растение е засищало празните стомаси и е поддържало общностите на хранени, когато малко други растения са растели. Самураите и фермерите еднакво са разчитали на него не само за калории, но и заради символичната му роля на издръжливост. Растение, за което се вярвало, че предпазва от болести и възвръща енергията. Не е си имало сведения за токсичност или отрицателни ефекти през поколенията, а само истории за деца, които се учили да разпознават назабените краища, и възрастни, които му приписвали своята жизненост. На този остров ашитаба никога не е била чудо, а ежедневен спътник, вплетен в ястията, лековете и спомените. Ашитаба се различава от обикновените зеленолистни растения. Когато стъблото се среже, потича яркожълт сок, безпогрешен знак, сякаш растението маркира раната си. До следващата сутрин на повърхността вече се е появило ново листо, лъскаво и непокътнато. Във влажния и солен въздух на островите Изо този цикъл се повтаря ден след ден. Японското име ашитаба означава утрешното листо. Това препраща към почти невероятната му способност да замени загубеното само за 24 часа. Фермерите разчитат на този ритъм от цели поколения, събирайки реколтата ежедневно, без страх от изчерпването й. Листата му, тъмнозелени, дебели и леко горчиви,
предлагат повече от просто калории. Те са богати на витамин А, витамин В2 и витамин К, с нива на калци и калий, които превъзхождат много познати зеленчуци. Дълбоките му корени го закотвят срещу крайбрежните ветрове, а неговата многогодишна природа му позволява да оцелее там, където други увяхват. В света на ядливите растения малко могат да се равняват на тази устойчивост и регенерация. През 2016 година изследователски екип от университета в Грац, Австрия, изолира съединение от ашитаба, което предизвика световен интерес. Молекулата, наречена 4-диметоксихалкон, беше открита в сока, в жълтото стъбло и в листата. Изследователите не спряха до химическия анализ. Те я тестваха върху серия от моделни организми – дрожди, плодови мушици и малки червеи нематоди. Резултатите бяха забележителни. Във всеки случай тя задейства клетъчен процес, който помага за отстраняването на повредените компоненти, а организмите живееха по-дълго, с до 20% в някои експерименти. Резултатите бяха публикувани в списание Nature Communications през 2016 година и предположиха възможна връзка между скромното растение и клетъчните механизми, свързани с стареенето. Лабораторията изрази предпазлив оптимизъм. Ефектът беше ясен в лабораторията, но значението му за хората оставаше отворен въпрос. Въпреки това, за първи път традиционна храна от далечните японски острови привлече вниманието на молекулярните биолози, а не само на обикновените хора. Във всяка жива клетка един дискретен процес работи денонощно, за да поддържа нещата в ред. Този процес, наречен автофагия, действа като система за клетъчно рециклиране. Старите или повредени компоненти се разграждат и елиминират, правейки място за здравословен растеж и нова активност. Думата произлиза от гръцки и буквално означава самоизяждане, но това, което наистина е важно, е начинът, по който тя помага на клетките да останат устойчиви във времето. Учените са открили, че автофагията се засилва, когато храната е оскъдна, или по време на гладуване, позволявайки на клетките да извличат енергия от собствените си износени компоненти. В проучвания върху животни, този процес на почистване се свързва с по-добро здравословно състояние и понякога с по-дълъг живот. Лабораторните експерименти показват, че определени съединения в растенията могат да задействат автофагията, имитирайки ефектите на калорийната рестрикция. Важно е да се отбележи, че тези открития проистичат от изследвания върху дрожди, червеи и плодови мушици, а не върху хора. Въпреки че автофагията е съществена част от механизмите за поддръжка на организма, нито една храна или добавка не е доказала, че може напълно да активира нейните ползи при хората. Това, което е ясно, е, че способността за рециклиране на клетъчно ниво представлява фундаментален компонент за поддържане на здравето с напредване на възрастта. В лабораториите от Токио до Сеул репутацията на растението ашитаба привлече постоянен поток от експерименти, но доказателствата до момента остават ограничени до петриеви панички и клетки за животни. Екстрактите от листата и стъблата на растението показват потенциал за намаляване на възпалението, подобряване на усвояването на глюкозата и дори в борбата с загубата на мускулна маса при изследвания върху гризачи. В един експеримент плъхове, на които са били давани съединения от ашитаба, са възстановили мускулната си маса след атрофия, предизвикана от стероиди. Други проучвания показват възможни антикоагулантни ефекти и понижаване на кръвното налягане, като халцоните действат подобно на аспирина в клетъчни култури. Въпреки това, тези сигнали идват с важни предупреждения. Не съществуват фармацевтични изследвания върху хора. Никой не знае колко добре се усвояват тези съединения от организма или какво се случва, след като бъдат консумирани като част от храненето. Няма публикувани клинични проучвания, които да тестват ашитаба за дълголетие или за превенция на хронични заболявания при хората. Сигурно е само, че научният процес продължава, а пътят от обещаващите лабораторни резултати до доказаните ползи за хората е дълъг. За сега историята на ашитаба в света на научните изследвания е история на потенциал, а не на доказателство. Това прясно растение липсва от рафтовете на магазините
не поради някаква забрана, а поради високите разходи за регулаторно одобрение. За растение без история на широка употреба се изисква официална оценка на безопасността, наречена Generally Recognized as Safe (GRAS), преди то да може да бъде продавано като прясна храна. Завършването на необходимите проучвания относно хранителната експозиция може да струва между 1 и 5 милиона долара. Всеки може да отглежда това растение у дома или в малка ферма, както се прави от поколения на японския остров. Истинската бариера е икономическа, а не законна, дискретно препятствие, което държи тази ежедневна храна далеч от масовите пазари. Историята на Ашитаба не е призив за преследване на чудодейни храни, а урок за тихата сила на разнообразието и постоянството. Домашните градинари могат да експериментират с по-малко познати зеленолистни растения, като ашитаба или други растения, адаптирани към техния климат. Историята не е за забранени тайни, а за разстоянието между традиционната мъдрост и модерния достъп. Тъй като глобалните хранителни системи се стесняват, ежедневното разнообразие изчезва в тишина. Най-простите растения могат да оформят продължителността на живота, но често остават недостъпни. Какво друго пренебрегваме точно там, където живеем? Споделете вашето мнение по-долу.